Здравейте! В това видео ще ви покажа как да генерирате и попълните справките към РЗИ или така наречените РЦЗ справки. За целта от главното меню Отчети, секция Отчети РЗИ, избираме формуляр 365. Натискаме бутона Генериране на нов. По подразбиране, периодът, за който се генерира отчетът, е за предходната година. Вече имаме генериран отчет и съответните приложения към него. Тях може да видите, като кликате на имената на приложенията. Формуляр 365 и приложенията към него имат подсекции, които може да разгледате, като кликате на имената им в синята лента под детайли. Генерираният отчет записваме от бутон Запис най-отдолу. След като е записан, формулярът може да бъде експортиран в екселски файл, който е с формат утвърден от РЗИ. За целта скролваме с мишката най-отдолу на отчета или приложенията и натискаме бутона Експортиране. След което отчетът се записва в избрана от нас папка. Това трябва да направите за всяко приложение в формуляр 365. Ако искате да промените стойност на поле в отчета, кликате на клетката, която искате да редактирате. Напишете стойност в появилото се прозорче и натиснете бутон Запис. След което натискате бутонът Запис най-отдолу и отново експортирате отчета. Имайте предвид, че клетките, които са сумарни на няколко други или са по-удебелени, не могат да бъдат редактирани. Екип Хипократ ви пожелава успешна работа!